Добро утро от Марица. Ще се опитаме днеска да хванем някой кефал. В началото на октомври винаги са излизали добри парчета, особено на подходящи за това райони от реката. А ние сега сме точно на такъв, едно от любимите ми места по моя роден край, който през годините се отчитал с много сериозни кефали. Да видим дали днес ще имаме слука. Основно ще ги търсиме на блесни и воблери. Сравнително малки воблерчета, салмо, рапала, блесните основно мепс, около 3 номер. Да видим. Хайде, ще се включим от реката. Ето вече сме на реката, близо до едно от най-любимите ми места, които винаги дават резултат. Сега ще отидем да помятаме малко там, да видим какво ще се случи. А именно ей там на онези камъни. Тихичко ще пресечем и там ще спрем точно пред бързиите и ще хвърляме нагоре по течението. Нивото е сравнително ниско, водата е бистра. Според мен са идеални условията за риболов на кефал. Ето имаме удар. Съвсем наблизо удари на метър. Не на метър, ама на 3-4 метра. Виж, само на едната се е закачил. Come to daddy. Колко повърна трева пасаве. Хубаво парче, може би е половинка. На този голям воблер дори половин килограмовите кефали не подбират и скачат. Ето го. Кефал с най-вероятно. Да. Такъв около. Пак се е закачил много леко.
блесната почна да дава резултат. 2 удара на кефал тук за 5 минути има. Са такива хубави по над половинки са. Хубаво парченце. Чакай. Оп! Ето, веднага, явно са там, пасат един след друг. Буквално 2 удара един след друг. Тръгна към мен направо. И са всичките един такъв калибър. Чакай. Искам да си спокоен. Буквално 2 удара един след друг. Явно са точно над течението на камъните и пасат. Точно се забил на джуката. Ей го, пак е хубаво парче. Такова 700-800 грама, може би и килограм. Блесната почна да дава добри резултати. О, Дария. Ей ги, пак такива някакви. Около 700-800 грама кефали. Чакай, моето момче. Или момиче. Една много забавна ситуация. Извадих се блесната, дето бях скъсал това лято и я извадих, но като въртях другата блесна. Много яко. Общо взето приключихме с риболова за днес. Беше добър ден. Търсихме на няколко места кефалите, открихме ги на 1-2. Така че много добре. Рибите, които хванахме, бяха порядъка между 700-800 грама или до килограм.
5-6 всеки фали успяхме да уловим. До един са пуснати в реката. Надявам се да стоят далеч от токаджи и мрежи и живот и здраве да ги хванем пак по-големи. Добро утро отново от реката. Поредната сутрин, която обещава да стане хубав риболов, затова аз съм тук, понеже по прогнозата за времето показва, че ще бъде доста дъждовно и студено следващата седмица и вероятно водата ще стане по-голяма и по-мътна, така че използваме момента да ловим риба в приятни условия. Имаме риба. Доста беше тихичко първия час, ама добре. Сега удари и е хубава риба. Доста прилична риба, може би е 700-800 грама. Нова риба. Ми събудиха се кефалчетата и тоя булдога на Салмо много хубаво работи. Просто е страхотно се движи този воблер. Хубаво, че го сложих в кепа. Откачи се в кепа. И този е по-хубав. Този е може би близо килограм.
намери си пътя към дълбокото. Имаме удар на воблер, който е много наедричък воблер. Явно са в по-дълбокото рибите. Тя е хубава. Ще видим какво е. Кефал, най-вероятно. Да. Кефал е. Охо, хубав е. Хубав кефал. Над килограм. Над килограм е. Се е зачука отстрани. И точно в най-бързото течение. Да, този е добър. Добре се е запечатал. Сега. Ето удари на този воблер Salmo Hornet 5,5. Хубав кефал.
още на падането на воблера удари. Той явно е стоял там. Кефала я е дебнал. И веднага удари. Кепа се оказва безценен, защото поредната риба се скача буквално секунди след като бъде гърната с кепчето. Хубава риба, може би около килограм. Пак удар. Чакай, добре. Това удря по-различно е. Пак кефалец. И пак хубав. И този е хубав, този може и да е по-едър. Чак. Чакай, момиче, отиди си. Ще го оставим да почива в кепа и ще подготвим камерата за снимане под вода, как се го пускам. Много ми е хубаво да ги виждам как отплуват под вода. Този е точно на дължина, колкото рамото на кепа. После може да го измерим.
Но е килограми 200-300, може и нагоре. Стой, почивай, сега ще се върнем за тебе. Добро утро! Отново от Марица. В един от последните ми дни в България и може би последния за риболов сме на едно по-различно място. Голям бенд с камъни, има и паднали дървета, където оня ден е върлувала някаква харамия, или казано по-научному разпер. И мой добър приятел ми каза да го обловя това място, да видя какво се случва. Може и пък да удари. Същия този приятел от Чичурско, който още в първия ден, в който си бях дошъл в България, ме изпрати на едно друго много хубаво място за риболов. И там удари един много така добър разпер. Прибирам се в България и майка Марица ми е приготвила адреналин и яки усещания. Не успях да го снимам с камерата, но само с телефона имам видеа. Но сега тук ще похвърляме и пък ако ни е късмет, както на посрещна Марица, така може и да не изпрати. Айде, ще се видим от реката. Ще се опитаме да пробваме и на салмотрил и на булхеда на салмо. Ето тази рапала е много хубава за харамия и този воблер салмо. Хорнята се оказва много универсален. Имаме много удари на едри кефали на него. Пък и не само. Може и сом и харамия да удари. В това време на деня основно кефали и някои по-активни дневни риби. Да видим. Ево, Дарио. Кефалче, ама не е нещо, кой знае колко едро. Да го видим. Да. Кефалец. Даже няма и да го гребвам. И откача направо и така. Чакай, ученицето пази. Май ще го гребна, за да не му нарани окото.
Така. Добре, не успяхме да нараним очето. Еми, отново кефал. Там са в сянката долу. Нали, този е по-малък. Но са в сянката. Ето сега се оплети тук. Ще трябва да има някакво дърво паднало, май. Влезнат от него. Тази закатанчила. Това беше май първия дребосък, дето удари. И очаквах, че и на втори удар е пак той. А се хвана по едрата. Чакай, че тук че са... Много лошо се ударил. Това е лош воблер. Така, чакай. Сега внимателно да откачим. Чакай. Добре. Спокойно, моето момче. Хайде, дребосъчко. Хайде, бягай. Ще заспалите. Буквално всяко фърлене удар. Точно е там, са в сянката долу. Не са много едри риби, но са там. От 6 фърлени имаме 4 удара. Това е една идея по-добре. Това е по-хубав. Чакай, че очите да па... А не, този е за очите. Лошо. Защото удрят почти веднага. Не. Окото му е наранено много лошо тук. Да, воблера буквално е минал през него. Това е. Ще трябва да... А този има някакъв проблем и с устата. Виждате ли? Да. Ще го взея. Ето, хвърлихме отново и удар. Веднага. Ще да видим какво е това. Кефалче. Кефалче. Сесенни нотки. Хубаво запечатанко. Малко кефалче. Малко. 300-400 грама. И как се запечатал. Айде. Пак имаме риба от същото място, дето ги извадих и предходните. Този е хубав. Хубава риба. Около килограм.
И беше леко закачена, така че ще си я пуснем. Ето пак още свърлянето налетя малко кефалче, но се откачи. Прекалено е маничко. А воблера му е доста голям, защото търси на други риби. Ей, пак. Този път се хвана. Това не е толкова малко. Това не е толкова малко. Охо! Това не е толкова малко. И не напълва много като кефал. Ще видим какво е. Може и да е кефал. Кефал е. Хубав. Хубав кефал. Пак се е забил. Значи бяха няколко, защото първият дето удари беше по-малък. Първият дето удари беше по-малък, ама този е добре. Ще го изкараме там на брега. Доста е поразкъсан. Този ще го запазя. Няма да го пускам. Защото най-вероятно е последната ми риба за тая година. И ще го оставя на майка ми и на баща ми. Доста е раздран, това тук не е добре. Така че още една причина да не го пусна. Приключихме за тази сутрин, а в частност за мен и тази есен, а и тази година с риболова на река Марица. Днеска имаше много хубави кефали, които ловихме. Няколко риби, може би около близо килограм, няколко по-дребни, всичките до една на Salmo Hornet 5.5 плаващ воблер. Той се доказа така като един от най-добре работещите. Генерално за целия октомври, през целия месец времето беше много хубаво, слънчево. Реката остана ниска, бистра и риболова на воблери и блесни беше отличен, поне лично аз го намирам за такъв. Като имаше периоди, в които
рибата въобще не пипаше. Имаше и кратки прозорци от време, в които беше изключително активна, както и днес. Може би в промеждутъка между 9:30-10 сутринта до към 11:30. Кефала беше супер активен и на всеки няколко хвърляния имаше удар. И изведнъж спря. И рибата, не знам дали спря да се храни, но със сигурност спря да атакува воблерите. Така че и затова приключихме. Ами, надявам се ви е харесало това, което ви показах през изминалия месец. Направихме няколко излета, и следобедни, и сутрешни риболови. Някъде намирахме риби, другаде не. Но пък не спряхме да опитваме и имаме и много хубави изживявания, което е основното. Пожелавам на всички насулка. Бъдете отговорни риболовци и нека да си пазиме реките, водоемите, язовирите въобще, защото има много браконьери, които всъщност не са за удоволствието, за изживяването, а са така наречените месари, където идват само за рибата. Най-лошото е, че използват методи и средства, които не просто им помагат да хванат риба, а убиват и много друга, малка, дребна риба, която всъщност е бъдещето на реката. Поздрави на всички, на Слука и до нови срещи!